Здравейте и вие, приятели, в YouTube. Това ще бъде качено като влог там. Надявам се да ви хареса игричката. Не знам дали ще продължим като серии да я играем или ще покажем само някакво интро. Ще видим с времето, то ще се покаже. Тук на синематика има леко лакче, но то не е проблем. Не е толкова очевадно. Виждаме тук някаква гора, някакви планини. Сенца, добре, добре. Имо Ван Хюген, Матиас Вандерлар, Марк Пиер, Лукас Столп. Бабата кой е? Хю, тук аз Хю съм аз между другото. Аз съм Хю. Бабето му вика. Аз сега при нея. Церемония. Моите хора. Като градче има тук. Добре. Всъщност аз се движа към онова жълтото е маркера, към който трябва да ходя. Лагът е съвсем минимален, между жълто. Търпимо е, не е толкова лош. Като... като геймплей, смисъл не се чувства. Поне аз не го чувствам чак толкова проблеми. Е, бабето. Чакайте е, за да говорите. Те говорят на друг език. Това е Мария, баба ми. Your almost done with preparations. Подготовката. Ilma and Idwin. Ask it for some more reasons. Ресурси искат. Я ще трябва да събирам някакви каманаци от дърва. Тук между другото имаме ето ги. Голс, какви голчета имаме? Talk with Maria и после имам Ask Admin и имам с вас какво трябва да изпълня. Main story-то ми върви тук. Тук ми е еквипмента. Мога се влека гол. Я... Ааа, оставам погащи. Тун-рун-рун-тун. Яката работа. Не. Се обличаме и се обличаме въобще. Видим. Значи е нацепен малкия. И е мега нацепен. Пайпо Пема Хю? А, те си имат някакъв език тяхен. Вон тук казате. Consult with Gary. Интересно, кой я сме? Аха.
Stifloop and Bootstrap, thank you за пощето, било то с един viewer. Fortifications, Gary should be able to help you with the marwood and Stifloop, Leaf, Playa. Много странни имена имат тия. Това е нещо, знам, историята се развива, то все още не знам кога, но според мен е нещо от първобитната епоха. Или не точно, може би от индианците средновековието, когато е бил в Европа. Така. Трябва хора да нося някакви неща. Чак долу. Мога да плуваш. Във водата малко лагна. Моля се гмуркам. Не. О! Шадравана, иде фонтана, ма взе. Мега тъпо изкача водата, между другото. Не е направено да се хваща, да се набира за... За това, за... Лая. А морси фен фердер спеша. Да, о, I'm too busy with today, but... Afraid. Did anyone teach you? You receive an idea. Push idea. These are concept of item that you can create yourself. Open your menu with escape and go to the crafting tab to craft ideas. When you have the required resources. Аха. Значи са и... Това е нещо... Крафтинг. Имам това. Трябва ми Marrow High и Gravel Moss. И мога да крафна нещо си от тази идея. Но нямам. Айде иде сега. Трябва да отида при другия пичага. Да видя какво прави той. Пичага! Те мори, не мори. Говорят като дотраки малко от Game of Thrones, който е гледал сериал. Ще се сети между другото. Езика е много прилича на дотракския. Дотраки. Матраки. Can I help you? Ilma and Idwin need some more rope. Fortify the house. Even more. Doesn't go on. Grow on tree. On tre. Well, you know what I mean. If they insist, I'm much too busy preparing for the ceremony. But you can use... Разбира се, мога да им направя, нали? Разбира се, защото теб те мързи, приятелю, и аз трябва да им правя. Що аз? Защото съм най-малкият, защото си голям, живял си повече от мене. Да, ясните неща. Окей, не ми се занимава с тях.
Айде. Окей. Okay. Го правя сам. Аман. А така, взехме мармут. Сега какво правим? Иначе яко между другото, ако играете на хай, някакви огньове горят. Ако се цъкате на хай графика, ще видите колко е яка игришката. Аз не мога да я пусна на хай, но препоръчвам ви, като я изтеглите, ако ви имате машинка, която поддържа хай графика, която поддържа хай графика, която поддържа и играта да се играе на хай графика, може да се цъкате. Аз ще хапвам, ако не ви е проблем. Така. Еме. Я да крафтим се нещо. А мога да хвърлям. Мога да се отървам от това, което не ми трябва значи. Това е добре. Моля да крафнем нещо. С екрейт. Так, направихме идея. Какво е това? Склоп идея. И такова се крафнахме. Добре. Как трябва да занеса? Бабата е. Yeah, бабата е някакъв голям човек, тук старейшина. Бактет? Бабата предвижда. Мъдра е. Дърветата не растат толкова бързо, колкото ги черпя. Ето е така. Да, време е да се разходим на земите. Значи те никога не са обхождали земите. За тях всичко е нещо ново, което е яко. Може като северноамериканските индианци. Любаче, здравей! Айдуин нищо не казва. Мълчи, притеснен. Бабата казва, че няма да ходят никъде. Те зоната мълчат. In any case, today is about celebrating the completion of the wonderful new tea house. Ai bagnete e a colmen ne pobeae mo pe mono. Interesse. Странно бабата, защо не ги пуска да ходят никъде? Може би ще има някакви страшни неща, които не трябва да виждат ли? Не знам. Ще разберем. Гришката зарибя май.
Паднах пък аз. А то връща, като се загубиш пух. Издъниш. Като се издъниш от това. Не, не определено, кръчката е зарибяваща. Мега зарибяваща. Как да стигам до там, майка? Пичуе, да, надявам се да ви хареса играта. Обаче в Hearthstone аз не съм играл много, да ти кажа. Свалях новата игра. Съм на работа напоследък, си едни втори смени, нямам време. Трябва да стигна до там. Как да стане? Пък остана там. Няма ли мап някакъв тук да се вижда? Няма мап. Взех камък. Тая игричка я видях от Яфо. Това е цъка. Има още неща, шишарки. Събирам аз, мой път да им потребят. Ето това да не е тука, бе. Това е годи аз къде обикалям. Ле, къв съм шматарок. А! Какво смеза на мене? Амам, брат близнак. Какво правиш, бе, братко? Ти същите като мене. Нашия човек май му се ходи да обикаля по света. Това е тая церемония обаче, това не знам. Нещо. Аз там трябва да ходя. Eat something before we go exploring. Още са, ще хапваме. Явно трябва да еди героя, за да... ми игрям. Always keep an eye on your energy. Everything you do, good.
Някакви картофи. Ето сега ми е горе на кюто, на бързо избиране. Ясно. Има и жито. Няма да ядем само картофия. Кукурузия няма, бе. Да скризат храсти, пък ти да приказваш човека. Яката работа. Тихо, не е лайчо. А, ние отием май на някакво пътешествие. Ще напуснем селото, а? Here it is. I cleared away some of the bushes and found that round thing hanging there. And I figured we probably have to hit. А, ще го ударим с нещо, то ще падне. Ех, е, май ще излезем от тая лудница. Ой, че имаме прашка. Ясно. Остреляме. Портите се отвориха. Съм точен с прашка, моето момче. Моя бие върпчета вече. А мам хукна. Така е, бе. Чуш, има си синематик, че май. Значи, чуя в YouTube, тук някъде приключвам първия епизод. Всичко случва се след това, ще видите във втория епизод на YouTube. Те, които са в Twitch, останете с мен, продължаваме да играем игричката.